Здравейте! След като цяло лято водихме тук партията на различни фирмени събития, сега сме с персонала на BM Залива, където може да капнете много вкусна риба и да бъдете обслужени с невероятни усмивки. Плажа е точно до ресторанта, морето е отсреща, а аз ви представям персонала на кой е най-добрият ресторант? BM Залива!